негова милост пише книга. Чакмак беше любима дума на Бенковски. 5000 чакмака да видя един път напред си, ще да се успокоя. Дяволът е мой добър служител. Той е надзорник. Ще се грижа за вас като за мои момчета. Кафе! Ако не е черното кафе, не знам какво ще да правя. Ще разкажа, защото някои шарлатани взеха да фърлят кал върху Бенковски. Народ е неопитен. Готов си да умреш? Да. Не. Дайте му да чеша глана! Щете ли вие бунт? Или искате да останете мирна рая на султанът? Между граматиката и бърутът, братя, не може да има нищо общо. Граматически можеш да пишеш, когато си у вас. Захари, записвай ги. Братя! Парите за оръжието! Трябва да обвинявам българско хъшата катка! Който остане жив, нека разказва.